Ще ти покажа един музей в Барселона, който може да посетиш безплатно всяка неделя след 3 часа. Просто отиваш там и влизаш без вход, като пък всяка първа неделя от месеца през целия ден е безплатен. Има временна и постоянна експозиция. Тук влизаме в залите с постоянна експозиция, минава се през екрани и интерактивни елементи и накрая се стига до по-големи зали с постоянните изложени и препарирани животни, различни природни видове, които са много интересни да разгледаш отблизо и да прочетеш повече за тях. Най-много снимки, може би, хората си правят с този лъв. Може да се види моята любима част, огромна колекция от минерали, кристали, всякакви камъни, които се срещат най-вече в испанската природа, тъй като е музей посветен на Барселона, Каталуния, но и генерално на природата. Временната експозиция, ако сега си в Барселона, е идеална за децата. Чрез приказки показват природни елементи. А накрая на обиколката може да се качиш на така наречения жив покрив, който е залесен по проект. Възможно най-много сгради в Барселона да станат така, с цел пречистване на въздуха, регулиране на температурата, на климата. Много приятно местенце. И не знам защо не са го направили все още, тъй като в Испания е пълно с такива равни сгради.